Чух много добре какво каза. За какво отмъщение говориш, Алсидес? Господине, имам да свърша нещо важно. Извинете ме, тръгвам. Алсидес, отговори ми. Соледат, не съм дължен да ти давам обяснения за всичките си дела. Говорих за нещо много лично. Именно за това те питам. Дойдох в тази къща, за да предпазя дъщеря си. Съгласих се на това тържество по случай кръщането й. Най-малкото, което заслужаваме, да ми кажеш какво криеш зад гърба ми. Не се предаваш лесно. Става дума за сигурността на дъщеря ми. За какво отмъщение говориш, Алсидес? Подаръкът, който купи на бебето, е прекрасен. На Соледат много ще й хареса. Трябва да побързаме, за да не изпуснем церемонията. Приготви се, когато си готова, ми кажи. Чакай, Естер. Наистина ли няма да кажеш на Лукас за празненството? Лукас пие прекалено много. Но това е кръщането на внучката му. Не ме гледай така, Антония. Знам, че не е хубаво да лъжа, но няма да позволя Лукас да развали празника, да стане за смях и да изложи дъщеря ми. Ще отидем без Лукас. Готви отмъщение срещу хора, които са ми сторили много зло. За какви хора говориш? Познавам ли ги? Навярно, повече отколкото си представяш. Тези хора трябва да си платят за това, което ми сториха. Алсидес, плашиш ме. Не е хубаво да храниш толкова злоба. Мислех, че си се е променил. Соледат. Има рани, които не зарастват толкова лесно. За какви рани говориш, Алсидес? Сега не ми се говори за това. Може би... някой ден ще научиш. Алсидес, не ми създавай повече тревоги. Не се безпокой. Никога не бих изложил на риск твоя живот или живота на дъщеря си. Не можеш да си толкова сигурен. Но имаш право. Не мога да се бъркам в личените ти и дела. Само се надявам да знаеш какво правиш. Понякога, когато човек иска да нарани другите, първо наранява сам себе си, Алсидес. Благодаря ти за съвета. Сега се качи в стаята си и се преоблечи. Искам да си красива на кръщането на дъщеря ни. Извинете, съжалявам, че ви прекъсвам. Позволете да се представя, Франциско де Моралес, светски хроникер и независим журналист, както и да е. Чувал съм за вас. Доста сте известен. А, благодаря. Какво искате? Разбрах, че ще работите като келнер на приема, който дава Алсидес де Медина. Така е. Но има нещо, което не разбирам. И се надявам да ми обясните, как са наели човек с вашето съдебно минало? За какво говорите? Направих си труда да проуча всички хора, които ще присъстват на приема. И по мое сведение... да, вие сте били обвинен в обир на дома на кмета на Санта Роса преди няколко години. Това беше несправедливо обвинение. А какво ще кажете за кражбите в домовете на семейства Сантибаниас и Мендоса? И те ли бяха несправедливи? Слушайте, вие не сте полицай. Кажете, какво искате от мен? За какво сте дошли? Обичам директните хора. Трябва да ми свършите една работа тази вечер. Полицай! Искам да убиете Алсидес де Медина. Какво има? Вече не те ли боли от капшика? Много добре. Значи продължаваме. Защото колкото повече те удрям, толкова повече те мразя. И не забравям как ме изнасили. Нещастник! Защо ме гледаш така? Защото ще те направя моя. За това. Из
изгубих честа си. По твоя вина. По твоя вина. Ти ми отне всичко животно. Буклук. Използваме, за да унищожиш брат си. Само за това. Без да те е грижа за нищо. Мразя те. Вижте, вие ме бъркате с някого. Аз може да съм крадец, но не и убиец. Не се преструвайте пред мен. Познавам историята ви. Нима не убихте двама души, докато лежахте в затвора? Бяха двама проклети изрода, които искаха да ми направят живота невъзможен там, вътре. Значи няма голяма разлика, Салсидес. Мисля, че ще сторим голяма добрина на обществото, ако го премахнем. Вземете. Хайде. Взимайте. И когато свършите работата, ще получите още една такава пачка. Не искам да рискувам да ме разкрият. Нямам намерение да прекарам остатък от живота си в затвора. Така че се надявам да имате добър план. Разбира се, че имам. Вижте. Това е много опасно вещество. Не оставя следи в кръвта и причинява мигновена смърт. Единственото, което трябва да направите, е да капнете няколко капки в чашата на Алсидес. И го казвате сякаш е толкова лесно? Разбира се, че е лесно. Щом Алсидес отпие от чашата си, сърцето му ще спре. Срещу кого Дон Алсидес готви отмъщение? Какво са му направили? Не знам. Не ми каза. Но ми се сториха подозрителни думите му. В един момент дори си помислих, че се отнася за мен. Какво говорите, госпожо? Или мислите, че това мило и любезно държание на Дон Алсидес напоследък е лъжа? Нямам представа. Но знаеш ли от какво се страхувам? Да не се случи нещо тази нощ. Госпожо, ако Дон Алсидес планира отмъщение, сигурно е срещу Дон Артуро де Линарес. Но не се безпокойте, аз мисля, че той няма да дойде на приема. Артуро ще дойде, със сигурност. Майка му е много влиятелна жена. Убедена съм, че Алсидес я е поканил, както и Артуро. Трябва да направя нещо. Не мога да позволя кръщането на дъщеря ми да се превърне в някоя трагедия. Защо не помолите за помощ госпожица Елойса? Тя може да попречи на Дон Артуро да дойде. Да. Освен това, Елойса ме посещава често напоследък. Личи си, че е добър човек. Имаш право. Ще й напиша бележка и ти ще я занесеш. Любов моя, ослепителна си. Несъмнено ще бъдеш най-красивата дама на приема. Благодаря, скъпи. Издокарах се специално за теб. Ще кажа на майка ми, че сме готови. Не е нужно. Каретата е готова. Можем да тръгваме. Ти никъде няма да ходиш. Предпочитам аз лично да управлявам, отколкото да се явиш на приема и да ни изложиш с обичайните си простотии. Господине, майка ви... Еркулес ще дойде като мой придружител. Майко, добре ли си с главата? Ти не можеш да се явиш на тържеството придружена от един прост слуга. Еркулес има добър външен вид и не прилича на човек от простолюдието. По-добре не настоявай. Няма да си променя мнението. Майко! Артуро! Няма смисъл да се противопоставяш на решението на майка ти. Тя знае какво прави. Внимавай с поведението си тази вечер. Или ще се видя принуден да взема драстични мерки. Предай на Елойса час по-скоро и то лично. Да, госпожо, няма да се бавя. Изчакай за отговор. И внимавай на излизане, за да не те види Алсидес. Значи не виждаш нищо. Затова се оттеглих от музикалното поприще. Тази вечер давам прием. Тайнствената дама ще пее на тържеството и мислех да те наема да я акомпанираш. Но има един проблем. Заради зрението ли? Не, не е заради зрението. Той е голям виртуоз и може да свири прекрасно, без да гледа.
Но нямаме цигулка. Няма проблем. Борис ще заведе бурки в музикалния магазин и ще му купи нова цигулка. Наистина ли? Но трябва да е с отлично качество, защото някой лош инструмент може да нарани ръцете му на артист. Тогава нека да е най-хубавата цигулка. Наистина ли? Господине, благодаря ви. Сякаш слушам Донна Уго. Така ли мислиш? Гермо, Донал Сидес само ти връща услугата, която ни направи. Не съм забравил, че спаси живота на Борис, когато се опитаха да го убият. Тържеството започва скоро, така че да вървим да купим цигулка. Да, разрешете. Елена, моля те, предай тази покана на доктор Макс. И му кажи, че го чакам тази вечер. Не, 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 доктор Макс, той не бива да идва тук. Не, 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 моля ви, не го канете, господине. Защо? Защото докторът няма работа на едно тържество, където здрави хора се веселят. Няма смисъл от лекар тук. За какво вие? За какво? Доктор Макс е изтъкната личност в столицата и искам да присъства. Няма да излизаш от тази къща, Урсула. Не можеш да ми заповядваш. И да не ти харесваш, да ми се подчиняваш. Какво става тук? Марина става все по-нагла. Сега не ме пуска да излизам. Донал Сидес нареди тя и госпожа Соледа да не излизат сами от тази къща. Борис, отивам само до пазара да купя цветя за украсата на салона. Госпожа Соледа ме изпрати. Ако искаш, можеш да дойдеш с нас. Ние отиваме към града. Какво е това? Дон Борис. Дон Борис, не казвайте нищо на Доналд Сидес, умолявам ви. Как смееш да влизаш така в стаята? Би ли ми обяснила какво означава тази бележка, която смяташе да изпратиш на Елойса? Предателство. По романа на Фелипе Перес, Господарят на Релсан. В главните роли Марио Симаро и Данна Гарсия. Участват още Хари Гейтнер, Сесар Мора, Вирна Флорес, Русана Фернандес Малдонадо, Лус Естея Луенгас, Херман Рохас, Виктория Гонгора и други. Оператор Едуардо Кареньо. Режисьори Маурисио Крус и Огустин Рестрепо. Защо няма да изнасяш представление тази вечер? Съжалявам, но имам важен ангажимент. Ще изнеса частно представление в дома на Алсидес де Медина. Поводя ли, Ребека? Виж, тук ясно пише, че канят Ребека, а не таинствената дама. Да, знам. Но Борис посети сутринта Дон Омар и не е таинствената дама. Алсидес иска да изненада гостите си с голямо представление. Да, виждам. Какво целеше с тази бележка? Трябва ли да разбирам, че си в съюз с моите врагове? Просто не исках Артур да идва в тази къща. Затова писах на Елойса. Стори ми се най-разумно. Защо искаш да осуетиш плановете ми? Защо? Алсидес, не съм имала такова намерение. Но не искам да се окажа потърпевша от твоите планове за отмъщение. За какво са ти още пари? Имаш цялото наследство на Ого. Какво повече искаш? Какво? Ти също се облагодетелства от наследството на Уго. Затова се омъжи за него. За да осигуриш своето бъдеще и това на семейството си. Не. Ума
омъжих се за теб, за да спася къщата на родителите си. Но не ме интересува нищо повече. Не искам парите на Уго. И не съм била с него заради тях, ако това си мислиш. Така ли? А за какво тогава? Нима ще ми кажеш, че си била с Уго от любов? Обичала си го, така ли? Ако беше вярно, щеше да дойдеш на опелото му, а не дойде. Щеше да посещаваш гроба му, а не го посещаваше. Няма да ти позволя да ми говориш повече за Уго. Защо? Върви си. Отговори ми. Остави ме сама, моля те. Моля те. Не се намесвай повече в делата ми. Не се намесвай повече, разбрали? Да ти е ясно. До кога трябва да понасим това? Не мога повече да продължавам с тази лъжа. Не мога повече. Как сте, Дон Уго? Не ме наричай по име в тази къща. Могат да те чуят. Разстроен сте от разговора с съпругата ви. Не мога да го избегна. Всеки път, когато говоря с нея, ме връхлитат спомени за нейното предателство. Винаги играе двойни игри. Винаги ме лъже. Преди като Уго, сега като Алсидес, но винаги играе двойни игри. Късмет е, че тази бележка не стигна до госпожица Елойса. Да. Затова тази вечер Артуро де Линарес го искам тук. Него и всички останали. Продължаваме ли с плана? Разбира се, че продължаваме. Ще унищожа всички, които ме измамиха. Всички, които ми сториха зло. Къде ли са отишли? Антония! Естер! Защо ги няма? Естер! Дон Лукас! Изплашихте ме! Енрико! Ти какво правиш тук? Идвам както всеки ден да полея орхидеята на госпожа Соледат. Спокойно. Случайно да знаеш къде са съпругата ми и сестра ми. Не знаете ли? Те са на празника на годината. За какъв празник говориш? Кръщането на внучката ви. Доналд си да сдава голям прием. Поканил е целия град. Може би не са ви казали, защото много пиете. Знам, че съм бреме. Дон Лукас, ако ми позволите, аз имам покана за двама. Но обещайте ми, Дон Лукас, че няма да пиете. Благодаря ти, Енрико. Енрико, благодаря. Кръщенето на дъщерята на Соледат. Колко интересно. Но вие няма защо да си правите труда да ходите. Все ще измислим някакво извинение. Правдоподобно, разбира се. Например, че са ви дошли двама на ръгани с нож. Или че сте имали три спешни раждания. Не, Елена. Ще отида. Ама няма нужда. Никой няма да забележи, че не сте там. Освен това, тия тържества, тия шумни хора, тая глъчка и особено това стоене до среднощ. Ужас! За нищо на света няма да изпусна този шанс. Докторе, много внимавайте какво правите. Елена, защо не искаш доктора да отиде на тържеството? Тревожи ме интересът, който проявява доктор Макс да присъства на тържеството. Знаеш ли, и мен ме тревожи. Защо ли настоява толкова? Мисля, че на човека му се танцува. Пусни ме. Пусни ме до туалетната. Съжалявам. Трябва да стискаш до утре. Знаеш, че можеш да ходиш веднъж дневно. Моля те. Не. Трябва да спазваш правилата. Моля те, не издържам повече. Не издържам. Моля те. Добре. Но горко ти, ако направиш някоя глупост. Стой, Мирен. Побързай.
Ако опиташ нещо, Алсидес, кълна се, ще те убия. Без да ми мигне окото. Разбрали? Изглежда, че лекарството, което ти инжектирах, подейства бързо. Много ли те болят краката? Горкичкият. Съвсем скоро мускулите ти ще атрофират и няма да можеш да ходиш. Тази вечер ще присъствам на тържеството по случай кръщането на Аурора. Идеална възможност да се здобия с това, което ми трябва. Кръвна проба. Убеден съм, че болните от каталепсия произвеждат мистериозната субстанция на вечния живот. Съвсем скоро ще те събуди от твоя безкраен сън и ще те върна при мен, любима моя Ева. Алсидес. Дони Естер. Мамо. Прекрасна си. Благодаря ти, че дойде, Лелю. Племеница, как си? Добре, къде е татко? Алсидес. Дони Антония. Баща ти е неразположен, дъще. Не можа да дойде, но помоли да ви каже, че със сърцето си е при вас. Но той ще се оправи. Моля, заповядайте. Чувствайте се у дома си. Благодаря. Добър вечер. Добър вечер. Доня Ребека. Добър вечер. Какво хубаво и голямо бебче. Честито и на двамата. И това меделенче, бих се заклела, че беше на съпруга ми. Сигурно е същото, защото Енрико каза, че го е получил като наследство. Мисля, че е някакъв амулет. Колко хубаво, амулет. Разрешете. Моля. Добър вечер. Алсидес, побързай. Няма време да те чакам. Не разбираш ли? Всяка крачка е истинска агония. Това не е мой проблем. Върви. Вставай оттам. Вставай. Краката не ми се подчиняват. Никога не съм вярвал, че ще дойда в тази къща като гост. Животът има много обрати. Не мислиш ли? Само се надявам този жест на добра воля да е истински. Не се безпокой, Соледат. Ще държа годеника си по токол, за да удържи на думата си. Очаквам същото от съпруга ти. По всичко личи, че нашите жени ще следят за изпълнението на договора ни за мир. Надявам се, не възразяваш, че един от хората ми придружава майка ми. Заповядайте, моля. Благодаря. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Разрешете. Ставай най-сетне, Алсидес. Трябва да ти сложа веригите. Не ме ли чуваш? Ставай. Пусни ме. За кого се мислиш? Пусни ме, буклук. Няма да излезеш жив от тук. Няма да излезеш жив. Ще те измъчвам до смърт. До смърт. Буклук. Нищожество. Много си красива. Радвам се, че тук. Видях бебето на Соледат. Носи медальонче, което беше на Еремиас. И? И?
На гърба на медальончето има инициали. С СДМ. Мислиш ли, че това има нещо общо със съкровището на Еремиас? Вероятно. Но единственият, който може да ни разясни това, е Ерико. А още не сме го хванали. Може би днес ще ни се усмихне късметът. Виж кой дойде. Татко. Дъще. Казаха ми, че си на разположение и не можеш да дойдеш. Добре ли си? Обикновено главоболие, нищо повече. Не можех да пропусна кръщането на внучката си. Добър вечер. Добър вечер, дом Лукас. Добър вечер. И аз не можех да го пропусна. Заповядайте. Чувствайте се като дома си. Влизайте, Ерико. Добре дошли. Благодаря, дъще. Здравей. За мен е повод за голяма радост, че днес тук ще се извърши едно от светите тайнства. Спрете музиката, ако обичате. Спрете музиката. Внимание! Внимание! Господа, ще съм ви благодарен, ако ме придружите в кабинета. Бих искал да поговоря с вас за момент. Дами, продължавайте да се забавлявате. Веднага се връщаме. Последвайте ме. Съдейки по тона му, май става въпрос за бизнес. Знаех си, че има нещо за този прием. Алсидес де Медина никога не е бил по светските събития. Трябва да сме нащрек, господин съдя. От този човек може да се очаква всичко. Ще видя какво е подготвил Алсидес де Медина. Не бих искала да се отделям от теб, но изглежда важно. Слава Богу, всичко мина по-добре, отколкото очаквах. Мисля, че е време да нахраня Аурора, госпожо. Да. Благодаря. Бързо, котенце. Заведи ме там, където Доналд си да спокани мъжете. Гермо, не разбрали ли, че не могат да влизат жени? Ти ще бъдеш изключение. Аз не познавам къщата, ако тръгна сам. Ще умата пода с физиономията си някъде. На другата страна, Гермо, на другата страна. Мисля, че това е моментът, който чаках. Нещастник! Бокук! Сега ще ми кажеш какво ми инжектираш. Отговори. Какво ми инжектираш? На кого му се затварят очичките? Кой иска да спи? Аурора ще спинка, да. Слънчице, отивам да ти приготвя биберона, за да не чакаш храната си, когато се събудиш, нали? Няма да се бавя. Най-сетне.
Най-сетне се виждаме отново, бебче. Съжалявам, но трябва да направя това за благото на науката и за свое собствено благо. Ще е само едно леко боцване. Много добре. Отговори ми. Кажи какъв медикамент ми инжектираш. Изглежда, че е много ефективен, нали? Какъв смисъл има да ме изтезаваш? Казах ти, не знам коя си. Аз съм твоят ангел-хранител, Алсидес. Ти си луда за връзване. Не знам коя си. А ти си един нещастен идиот. Стреляй. Айде. Нямаш никакво право. Нямаш право да ме изтезаваш. Ще правя с теб каквото си поискам, разбрали? Не знам коя си. Твоята най-добра приятелка, казах ти. След всичко, което ми причини, заслужаваш да умреш. Ненормална вещица. Ай! Ай, си губи! Още съм жива. Не. Съжалявам, Алсидес. Успях да намеря само този счупен револвер в хранилището на болницата. Следващият път ще ти намеря някой, който работи. Захвърли го един разбойник и само него успях да намеря за нас. Какво съм сторил, за да заслужа това, Боже мой? На тези документи можете да видите характеристиките на мината, която дълги години е била собственост на фамилия Медина. Алсидес, говорим за същата мина, която се срути преди няколко месеца, нали? Точно така. Поправка, Манрике, тази мина не се срути. Алсидес я взриви, което едва не причини смъртта на дъщеря ми. Дон Лукас, това беше злополука, която се изясни. Нали така, инспекторе? Точно така, господин Демедина. Може ли да караме по същество? Разбира се, господа. Срутването в галериите откри една златна жила с много интересни характеристики. Тази находка бе чиста случайност. Когато се върнах в града, реших да проверя в какво състояние се намира мината. За целта наех услугите на един експерт, инженер Григорио Бустаманте. Той се зае с проучването на терена и именно тогава се натъкна на златната находка. Но предпочитам самият той да ви обясни. Стените на южния сектор на мината имат типичните характеристики на златно находище с изключително високо качество. Но, за да влезе в подходяща експлоатация, трябва да се отворят нови галерии. А това изисква големи капиталовложения. Момент. Ето тук бихте взели участие вие, господа. Нужни са големи инвестиции, а аз не съм в състояние да ги направя. Струва ми се рисковано. Знаем, а и инженерът го потвърди, че стените на мината са нестабилни. Освен това, кой ни гарантира, че инженерът казва истината? Това е вярно. Голям риск е да се вложат толкова пари за нови галерии. Може да не се намери нищо. Господа, за ваше спокойствие, Дон Алсидес де Медина ще финансира изцяло прокопаването на пробен тунел. Аз няма да ви притискам. Разгледайте внимателно документите, анализирайте ги и ще констатирате перспективността на това начинание и бъдещите печалби, които ще получите. Според мен има хляб в този бизнес. И за колко пари говорим? Искам да кажа какъв капитал ми трябва, за да се включа като инвеститор в проекта.
А, да. Аз съм пас. Господа, дайте си колкото искате време, за да решите дали искате да станете богати или не. А сега, моля, заповядайте на тържеството. Забавлявайте се, чувствайте се като дома си. Благодаря. Каква красива нощ, Елена. Как разбра? Долавям особен хлад във въздуха. Гермо? Да. Идва доктор Макс. Има много самодоволна физиономия. Ела насам. Елена, моля те. Ела, ти казвам. Стой тук. Тук. Гермо, не мърдай. Чакай, сега идвам. Не ме оставай сам, Елена. Доктор Макс? Къде толкова рано? Празненството едва започва. Изгубих достатъчно време тук. Имам работа в лабораторията си. Не е вярно. Взехте каквото ви трябваше, т.е. кръвта на бебето, и за това си тръгвате. За какво говориш, Елена? Довиждане. Знаех си. Дай ми това. Няма. Ще кажа на Дон Алсидес какво правите. Няма да казваш нищо. Дай ми флакона. Идва с мен. Иначе ще те убия. Ще те убия. Добре, докторе. Спокойно. Спокойно. Елена. Елена. Котенце, къде си? Котенце, не ме оставяй. Къде си, Елена? Елена. Елена. Повечето не проявиха интерес, господине. Бих се осмелил даже да кажа, че проектът с мината не ги заинтригува. Това е процес, който иска време, Борис. Днес направих първата крачка, като им говорих за инвестициите в мината. По-нататък ще им покажем остри, за да ги убедя. Мислите ли, че ще се получи? Да. Арторо Делинарес беше отрицателно настроен. Но ще се включи. Сигурен съм в това. Съвсем скоро всички, които са ми сторили зло, ще ми предоставят парите си. И когато поискат да си ги върнат, ще е прекалено късно. А госпожа Соледат, помислили ли сте какво ще каже за всичко това? До тогава Соледат ще е в краката ми. Безнадежно влюбена в мъжа, на когото продаде душата си за пари. Алсидес де Медина. Моят брат-близнак. Дон Лукас, не пийте повече. Започва да ви личи. Млъкни, Енрико. Мога отлично да се контролирам. Нямам нужда от бавачка. Върви си, върви си. Хайде. Една чашка, господина. Дон Алсидес не пожела да отпие една глътка. Ще видим. Не ни излагай, Лукас. Спри да пиеш или си върви от тук. Остави ме на мира, Естер. Татко пие прекалено много. Ще говоря с него. Не се безпокой. Аз ще се погрижа. Дон Лукас. Достатъчно алкохол за днес. Сега Борис ще ви откара до дома ви. Не, не, не. Дон Лукас. Няма да си тръгна. Моля ви. Оставете ме, гледам представлението. Момент, дойдох с Енрико и ще си тръгна с него. Седнете за миг, моля ви. Отивам за каретата. Чакайте. Браво, браво. Момент. Внимание, внимание, моля. Не искам да ви прекъсвам, но мисля, че тази вечер всички ние трябва да вдигнем на здравица за това прекрасно семейство, за Алсидес и Соледат де Медина. Така че моля всички да вдигнат чаши за тях. На здраве!
Само това ми липсваше. Изгубих се. Къде ли съм? Трябва да се прибера някак. Някой трябва да ми помогне. Помогнете! Каруца. Това трябва да е. Някой идва. Хванахте, Ерико. С теб имаме недовършен разговор. Маквей. Маквей, или лошо ти се пише? Качвай се. Какво става? Пусни ме, Алсидес. Пусни ме! Не ме ли чуваш? Пусни ме, ти казвам! Пусни ме! Ролите се размениха. И има много сметки за разчистване. Колко съм глупав! Да не забравяме да пием... За това прелесно бебе. За нея. Щастие и благоденствие. На здраве. Не. Един момент. Момент. Това празненство е по случай кръщенето на моята внучка. Така че аз ще вдигна специална наздравица за нея. Татко. Остави ме, дъжд, остави ме. Да пием, приятели. Да пием за моята прекрасна малка Аурора. На здраве. Виждаш ли, дъще? Дойде само да ни излага. Благодаря. Няма нищо. Дъще, прости ми. На здраве за дъщеря ми. На здраве. Господине, ще ви изпратя. За нашата дъщеря, Соледат. За Аурора. Демедина. Музика, моля. Забавлявайте се. Дъще, дъще, какво ти? Пребледня. Миличка, какво ти? Не знам. Какво чувстваш? Не ми е добре. Какво ти е? Какво ти е, Соледат? Миличка. Дъще, какво ти е? Дъще. Дъще, Соледат. Соледат.